Здравейте! Тема в Рилто днес е един ремонт на Telema Solo с DNA100 от Trosvape. Какъв е проблема на телемата, като поначало е лично според мен е много добре направена конфигурация. Проблема е, че не зарежда. Да видим как изглежда това нещо при Telema Solo-то. Ето го и Telema Solo-то. Виждали сте го. Има два модела. Telema Solo с DNA и Telema Solo с Quest чипсета. Така, какво имаме тук? Слагаме една батерия. Плюс-минус. Извинявайте, 20/70 батерията. Мода, разбира се, изгрева. Батерията е заредена. Нулирани са часовниците и датата. Нормално. Дълго време, като е без батерия. Така. И тръгваме да зареждаме. Помислих, че не ми работи машинката, но не е точно така. Ето, опитваме се да я включим. И дава на късо. И машинката се включва. Конектора USB-C, както виждате, е здраво размазан. Трябва да се разглоби и всичко това нещо да се смени. Подготвили сме се за разпояване на въпросния купонг. Вероятно и още нещо има изгоряло вътре. За дава на късо ще разберем. Купонга се маха много трудно. Това нещо е хванато много сериозно. До такава степен е нагрявало тук, че тук виждате как тази пластмаса е разтопена. Чак до там се е стигнало. Ако забелязвате, и тук се речи. Така, но да продължаваме напред. Така, видяхте снимки от разглобяването. Проблема беше в USB конектора.
И не само в USB конектора, а и в елемент след него. Явно изгарянето на конектора просто е било свързано с натварване преди него. Ето го USB конектора. Виждате пина за зареждане, който тук е изгорял. Забелязвате го. Разбира се, сложихме нов конектор и сега ще направим проба. Направил съм една тестова постановка. Плюс-минус, плюс-минус. И сега ще закача едно захранване, да видите, че зарежда. Така, махаме тук конекторите. Така. Най-напред светване. Ето го. И включваме зареждането. Ето индикацията светна, че зарежда. Както и тук индикацията излиза, че зарежда и съответно батерията в момента се пълни с 0,55. Защото е заредена. Така, същевременно работи и комуникацията по USB, така че работата ни е свършена. Сега сглобяваме. Окончателно сглобяване и тест. Ето, сглобил съм модчето. Слагаме една батерия 21700. И съответно правим финална проба за зареждането. Ето го, зарежда и зарежда с 1,44 ампера, защото такава ми е системата. Иначе това може да се зарежда с ток от 3 ампера. И съм показал не веднъж как. Ако желаете, може да ви покажа още веднъж. Разбира се, трябва да сменим адаптера. За целта вземем един кабел ето го кабела. Така. Ето го и адаптера. Да ви го покажа. Така. Бесеус. В случая китайски USB-C, USB-C. Ето го. Пъхаме го. И зарежда с 2,84 ампера. По принцип това е максималният ток, който може да глътне това нещо. Виждате просто колко бързо се вдига нивото на батерията. Така, това е по повод ремонта на зареждането на Terema Solo с DNA чипсета. Всъщност не знам откъде е първоначално произходил проблема. Дали от калпав конектор, говоря за този конектор на зареждането, дали оттам се е нагряло и този тук беше разтопена чак пластмасата. Не знам дали ви показаха снимките, беше преди 2 месеца, вече забравих. Тук пластмасата вътре е направила разтопена. Разтопен беше и пина на самия конектор и вътре беше повреден един елемент. Сложна история, затова внимавайте, ползвайте хубави кабели, зареждайте се както трябва устройството, обръщайте внимание на дребни разни загряваници и така нататък, защото в край на краища всичко на този свят се поврежда, дори скъпото, дори добре направеното. Това беше всичко от мен за Smoking Maniac, за ремонта на Terema Solo. От мен до Смок. До скоро виждане!